С мама ще ви споделим една лесна и здравословна рецепта за протеинов кекс, която си приготвяме когато сме заедно. Първо блендираме 100 грама овесени ядки до получаване на брашно. Ние използвахме тези на Jim Beam без глутен. Разрязваме 2 портокала и ги поставяме в чопър, пасираме ги, слагаме в купа полученото и към това прибавяме 3 цели яйца. Прибавяме също 100 грама ледено брашно и овесеното брашно, което си направихме. Едно пакетче бак пулвер, доза и половина Just Whey протеинна прах, отново от Jim Beam, с вкус на шоколад, 4 лъжички стевия или еритритол, една супена лъжичка зехтин и разбъркваме добре. Слагаме мазнина в подходящата вичка, за да не залепне и поставяме сместа. Ние използвахме кръгла тава, но ако бяхме използвали по-малката вичка, щеше да се получи по-висок кекс и да загори по-трудно. Тук обяснявам на мама за шоколадовите перлички на Jim Beam, от които също сложихме малко за декор и вкус. Изпекохме за 45 минути в предварително загрята фурна на 180 градуса. Отгоре гарнираме с масло по желание. Ние използвахме фъстъчено с солен карамел, което отново е на Jim Beam. Разрязваме и поднасяме. Перфектно е за закуска с кир или кисело мляко. Enjoy!